Здравейте отново, скъпи приятели! Пак сме заедно с вашите въпроси и в така това издание на нашата рубрика бих искал да се спра на една много специална, много тъжна и в същото време вдъхновяваща тема, именно Айртон Сена. Знаете, на 1 май се навърши поредната годишнина от смъртта му. И има доста въпроси, свързани с Сена и с така онова, което се случи през 1994 година на пистата Имола. Първият въпрос обаче е на Тодор Левскиев, който се интересува от подробности относно една снимка между Сена, който ръкомаха ядосано на младия Шумахер. Аз лично не мога да си спомня точно за кой кадър става дума, но предполагам, че е от 1992 година, първата цялостна година на Михаел Шумахер във Формула 1, тогава, когато той имаше няколко сблъсъка с Айртон Сена. Много интересна част от историята на спорта, изобщо е 1992, защото в нея за първи път срещу Сена излиза един млад и очевидно безкрайно амбициран друг пилот, който в огромна степен най-много се старае да се съпостави именно с Айртон. И в следствие на тази амбиция на Михаел Шумахер, а пък от друга страна на безспорната позиция тогава в спорта на абсолютен номер едно на Айртон, специално 1992 година, възникват така серия от конфликти между двамата. От друга страна обаче трябва да отбележа и това, че с появата на Михаел на СПА през 1991 година Айртон бе много впечатлен. Още след квалификацията каза, че вероятно ще има проблеми в бъдещето с този млад германски пилот, който в дебюта си спечели седма позиция на старта за Гран При на Белгия. След това в Бразилия Михаел се оплака от така карането на Айртон пред себе си и дойдоха така следващите сблъсъци между двамата. Едното беше във Франция, когато Михаел удари Айртон Сена с своя Бенетон, удари Макларена и Айртон го съветваше след състезанието. Предполагам, че снимката, за която става дума, от Хокенхайм, тренировките на Хокенхайм, където Сена беше бесен от поведението на младия немски пилот пред себе си, който му пречеше буквално в една част от подготовката на Айртон и на Макларен за състезанието, достигането на оптимална скорост и влетява в бокса на Бенетон, за да потърси обяснение от този млад свой съперник. Много дълго може да се говори по темата Шумахер, Сена, при всички случаи. Онези спомени, които имам аз от 1992 година, са безкрайно така дълбоко влезли в мен самия като начало на едно съперничество. Защото и пък следващите въпроси, които имаме на нашата поща, са свързани именно с смъртта на Сена и с това, което лично аз си спомням от този ден, 1 май 1994 година. Питате ме дали съм имал преки контакти с Айртон преди това, какво си спомням изобщо от него. За съжаление, лично аз нямах възможност да се срещна като журналист с Айртон в онзи период. Точно през 1992 година започна излъчването на Формула 1 в България. Тогава Филип Морис плащаха правата за това българската национална телевизия да предава директно на европейските състезания, а тези извън Европа бяха на запис. Нещата тогава започваха като популяризиране на състезанията в нашата страна и точно за 1994 година, когато Ротман станаха спонсори на Уилямс, а пък Айртон премина от Макларен в Уилямс, аз имах покана да посетя Уилямс през юни 1994 година и тогава щях да имам възможност да говоря с Айртон, да бъда заедно с него по време на един тест на Силверстон и така нататък. За съжаление,
всичко това не се осъществи, защото Артон си отиде от този свят. А иначе, що се отнася до това мое посещение през юни, буквално месец и 10 дни след смъртта на Артон, за мен то винаги ще остане в съзнанието ми като абсолютно пряко свързано с това, което се случи на Имола, защото аз никога няма да забравя първо цялата атмосфера в Уилямс, отбора, който беше загубил Артон. Няма да забравя как Франко Уилямс застана пред нас в една малка зала и почти плачейки казваше, че това е един от най-тежките удари в неговия живот, че никога не е могъл да си представи, че Артон няма да изпита дори един ден щастие в неговия отбор, защото колата не беше удобна за каране за Артон, още от тестовете преди да започне сезона. Спомням си много добре и разказите на Ричи, Бог да го прости, тъй като той пак отново с подкрепата на Ротна, с Мария Стаменкова тогава бе присъствал на представянето на Уилям заедно с Пепо, оператор от националната телевизия, негов приятел, на представянето на Уилямс на Щурил преди да започне сезона. Тогава те бяха говорили с Артон, имаше така много топли спомени Ричи от вечерята, която бяха имали заедно, всичко, което се беше случило непосредствено преди да започне първенството. Та, в крайна сметка всичко онова, което стана през 94-та, промени и цялата формула, но лично за мен спомена бе свързан с именно това посещение и с разказа на един от механиците в Уилямс, който много подробно около една кола ни разказваше какво точно се е случило. Тогава още витаха страшно много различни версии за причините за катастрофата. Повреда на кормилната щанга, спадане на лягането в гумите, зриви колата за сигурност, грешка на Артон, какво ли не. Имаше дела срещу Адриан Ньюи, срещу Патрик Кет, срещу главния комисар, който бе стартирал състезанието. Какво ли не витаеше във въздуха. Но този човек, който беше внук на механик в Купър, баща му беше работил в Тирела, той работеше в Уилямс, почти плачейки, разказваше за това как Артон, ако се беше ударил 5 см по-напред на стената или 5 см по-назад, щеше да е жив, защото едно парче от горното рамо на окачването всъщност бе излетяло, ударил се в корпуса и се бе забил тук във визиора над очите на Артон и беше влезло в мозъка му, което беше причината за смъртта му. Иначе, що се отнася до въпросите ви за телевизионното предаване, за това, което съм преживял и си спомням тогава в студиото, в някаква степен всичко беше много, много кошмарно от един момент нататък. Аз много вярвах в технологиите, в Формула 1, продължавам да вярвам, разбира се, и да се вдъхновявам от тях, но тогава точно тези карбонови кокпити, 12 години преди това нямаше смъртен случай. Всичко беше изградено на едно много по-високо ниво и не вярвах, че пилотите отново могат да започнат да загиват. Но когато стана сами инциденти, онази конвулсия последна с главата на Артон, Ричи излезе, отиде да пуши навънка, той също се разплака, разбра точно какво е станало. Аз продължих да говоря, да се опитам да запазя самообладание, чак на другия ден просто вече, когато всичко мина. Тогава и аз така се рухнах. Та в крайна сметка, онова, което се случи тогава, беше много, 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 много драматично във всяко едно отношение. И буквално промени в някаква степен и моя живот. Аз тогава пишех за 168 часа и много, много неща се промениха след този инцидент с Артон. Но така са нещата в живота. Няма да забравя след това действително пътуването си до Уилямс, цялата тази атмосфера. Сега ще да пътувам с шефа на Ротманс в България, Дейвид Дрискол. Нямаше го Артон на теста на Силвърстон, но тогава пък дойде Дейвид Култар. Седнахме на масата за обяд. Дейвид беше по-притеснен от мен и разказваше как е от едно малко шотландско градче, 87 жители само, всичките големи негови фенове, и така се запознах с Култарт и после много-много години назад във времето, по-скоро напред във времето, така тази връзка и познанство ми е помагало. Това е, което така мога да споделя и в този аспект.
Иначе, какво друго? Толкова много сме писали, говорили по всички тези теми, че бих искал да спра наистина до тук. Благодаря за вниманието и след седмица ще бъдем отново заедно след събитията в Испания.